Аз съм Коко. Бях на 10 години, дете като всяко друго. Обичах видеоигрите, но една ме караше да се вълнувам повече от всичко. Състезанието с коли. Едно нещо винаги ме ядосваше. Моят приятел Иво и това, че винаги беше по-добър, по-висок левел и с повече апдейти. Но все пак техните не го ограничаваха и той имаше време да ме надмине. Един ден реших да изляза да играя малко баскетбол с един по-голям приятел, Алекс, за да се разсея. А и той винаги ми даваше съвети. Усетих, че телефона ми вибрираше на земята, но не исках да поглеждам. Дори и тогава не можех да спра да мисля за играта. Не исках да губя пак. Тогава той ме попита дали съм проверял за съвети и хакове в TikTok. Не се бях сещал за това. Вечерта, след като се прибрах, ги разгледах подробно. Намерих един страшен профил с стотици видеа. Съвети, които щяха да ме направят по-добър. Последвах го и започнах да гледам и харесвам. След малко получих ново съобщение. Отворих набързо и видях, че беше от профил, който току-що последвах. Искаха да ми помогнат да стана най-добрият. Не се усъмних нито за момент. Написах им, че много обичам да играя и почти винаги завършвам втори, но днес ще пробвам техните съвети. Отговорът не закъсня. Надяваме се, си разбрал, че за да си най-добрият, трябва да си апгрейдваш колите и да си купиш турбото. Знаех това. Но някои неща се плащаха с истински пари, а майка ми беше забранила. Получих ново съобщение. Знаеха как да ми помогнат. Предложиха ми много пари и диаманти в играта. Разбира се усъмних. Написах им дали това ще бъде безплатно и те уверено потвърдиха. Единственото, което трябваше да направя, беше да си изпратя телефонния номер и кодът, който щях да получа. Направих каквото пожелаха и започнах да чакам. Исках да звъна на мой приятел, за да му се похваля, но телефонът ми спря да работи. Чух, че съм надвишил лимита си или нещо подобно. Притесних се и звънах на майка ми, но чух същото. И тогава разбрах, че нещо беше станало и нямаше как да върна времето назад. Ако попаднеш на такава ситуация, искам да знаеш, че нямаш вина и не си сам. Всеки ден поне по 2 деца ни докладват за онлайн измами в игрите и е много важно да потърсиш веднага помощ от родител, учител или приятел и да докладваш на safenet.bg и на консултативната ни линия 124-123, където наши консултанти ще ти помогнат да излезеш от ситуацията. Баща ми се обади на оператора и разбрахме какво беше станало. Съобщение на стойност 50 лева беше изпратено към непознат номер. Тогава осъзнах. Не бяха просто съвети. Беше измама. Заедно с баща ми подадохме сигнал за измама към Центъра за безопасен интернет. След което му се извиних, той ме прегърна и ми каза, че не ми се сърди, но за в бъдеще трябва да бъда по-внимателен. Вече знаех. Не всичко в интернет беше истинско. И понякога най-добрата защита е едно просто не вярвам. Заедно можем да сложим край на тези престъпления, ако докладваш, за да си окей в нета.